Здравейте, приятели! Поредната пратка. Скрин протектор. Би трябвало да е стъклен протектор за Lenovo. Упаковано е добре. Няма следи от късано, отщупено. Или тем подобни интервенции. До тук добре. Двете кърпички. Първа, втора. Това е добре. За обиране на... Добре, идеално. Идеално. Абсорбатори. Добре. Да видим сега протекторчето. В идеално състояние. Нямаме забележки. Да, чудесно. Еми, това е. Радвам се, че е дошло здраво, цяло. Утре ще бъде поставено на Lenovo A680. Мерси за търпението. За това, че гледате клиповите, ако ви харесват, лайкови се, абонирайте. Чао, чао. До нови срещи.